един български роман, Докато дишам. Повече по темата от Неда Василева. Книгата пристига при Георги Томов в полуготов вид. Оставяйки се да бъде пленен от сюжета между белите листове, той открива, че всяка една разказана история е сякаш извлечена от нечий житейски опит. Книгата е много динамична, чете се много леко и всичко, което е описано в нея, трогва читател. Човекът, жената, авторът на историите, които пленяват Томов, е Дейна Бренченс. Без съмнение, животът ти е низ от върхове и падения, за които тя само загатва пред камерата ни. Само когато прочетете книгата, ще разберете категорична е Дейна. И макар личността й да остава до известна степен загадка за нас, тя успява да привлече вниманието и да ни заинтригува още преди да чуем повече за книгата. Моят живот постоянно се променя по един или друг начин и аз трябва да приветствам тая промяна положително. Той продължи да се променя и след книгата. Ще излезе и втори том, който определено ще бъде потресаващ. А каква ще е съдбата на първия том? Докато дишам е написана с мисълта един ден да се превърне в филм. Той е написан много кинематографично и още при писането ние сме имали определена кинематографична логика и естетика кинематографична. Паралелният сюжет в България и Холандия, неочакваните обрати и запленяващите персонажи са накарали и журито в конкурса на Сиела за най-добър нов български роман да обърне специално внимание на книгата. Докато дишам, не успява да се пребори за първото място, но влиза в челната десятка и запленява по-човешки оценителите. 400 заглавия ние трябваше да изберем, може би 20, които да продължат по-нагоре, и това беше един от тези шортлистите, както се казва. Аз имам една такава лична теория, че нещо, когато има нужда, когато трябва да бъде издадено, когато трябва да види бял свят, то винаги намира начин. Ако не, и така и насърчаваме хората, които участват. Окей, не си спечелил този път, но твоят труд няма да остане незабелязан. Твоят труд няма да остане в чекмеджето ти или в хард драйва на компютъра ти. Това не е модерна префарцунна литература. Това е една класика, която смятам, че ще има огромен успех, защото чудесен разказ, страшно интересен, не те оставя до края на последната страница. Интересно, аз поне не можех да спа няколко дни, докато го прочета, ама беше на живот и смърт това четене, защото искаш да разбереш, което няма по-хубаво нещо от добре разказаната история. Книгата е готова, тя е филм. Персонажите сякаш излизат от страниците и стават триизмерни. Това е много особена книга, написана от изключително ерудирани хора и е изключително завладяваща. И книгата е наречена Докато дишам, а човек не може да си поеме дъх, докато я чете. И действително аз я вдишах. Човек става добър писател не когато чете много, а когато наистина живее, добавя Иво Иванов. А авторите препоръчват да не забравяме, че човек не знае какви ще бъдат обратите в съдбата му, докато диша, и си пожелават един добър филм.